14-годишно момче от Добрич катастрофира със служебния автомобил на баща си. Загинаха двама негови приятели. Други двама са ранени. Кой е виновен за трагедията? Президентът Румен Радев и шефовете на служби се разминаха в оценката на някои действия на полицията по време на протестите в нощта на 2 септември. Категорично не съм съгласен полицаи да бият беззащитни невинни български граждани. Това нанася сериозен удар върху изобщо моралните устои на обществото. Можеше да има кръв, а мисля, че полицаите със своите действия предотвратиха тази кръв. 22 училища във Франция затвориха врати заради COVID-19 веднага след началото на учебната година. Здравейте, с по света и у нас в 18. Президентът и шефовете на службите за сигурност разговаряха за безрадиците по време на протеста на 2 септември. Държавният глава попита кой е допуснал провокатори на площада. Главният секретар на МВР отговори, че полицията не може да ограничава достъпа на хора до протеста. Според Румен Радев, полицията е упражнила насилие над мирни протестиращи и дори върху журналисти. Отговорът беше, че всеки сигнал се проверява и че ако има превишаване на полицейски правомощия, ще има и наказание. Иво Никодимов беше на срещата в президентството. Здравей, Иво! Стана ли ясно какви са били действията и тактиката на силите и органите на реда по време на протеста на 2 септември? Добър ден, Надя. Това, което можем да кажем на първо място е, че срещата беше открита пред медиите. През цялото време присъствахме на нея. Това обаче се оказа сериозна пречка държавният глава да получи информация, която представлява класифицирана такава или пък която е следствена тайна, тъй като главният секретар излишно каза, че за много от действията се водят разследвания и той няма разрешението на наблюдаващите прокурори да споделя информация, която се разследва. В същото време обаче стана ясно, че целта на полицията е била да охранява сградите, да не допусне навлизане в тях. Главният секретар на МВР дори заяви, че полицията не охранява правителство или конкретни личности, а охранява държавните институции. Какво още се случи на срещата, вижте в репортажа, който подготвихме заедно с Йоана Миланова. На срещата си с шефовете на службите за сигурност, държавният глава постави въпроси, отговорите на които по думите му очаквало обществото. Защо бяха допуснати провокатори с опасни средства в триъгълника на властта, чиято сигурност се осигурява от полицията и жандармерията? Защо здравето и живота на полицаите и на гражданите бяха изложени на риск от необезпокоявани за дълго време действия на провокатори и има ли информация кои са тези хора? Били ли са организирани? Кой ги е изпратил? Главният секретар на МВР отговори, че полицията охранява протестите, въпреки че те не са заявени по законовия ред. Обясни още, че когато се правят КПП-та, полицията получава упреци, че ограничава правото на свободно придвижване, както и правото на протест. Освен това, към пространството на протеста можело да се стигне през много места. Според главния секретар, за безредиците на 2 септември са допринесли и многократните призиви на организаторите за радикализация на протестните действия. Полицаите и сутринта, и вечерта, особено вечерта, сутринта, не знам дали е удобно да кажа на какво бяха подложени тук, защото вечерта всички чуваха взривовете и виждаха пораженията по полицаите. Но това, което беше сутринта, да се удрят с българските знамена, да ги бутат отдолу с дървени прътове и с извинение, да ги хващат за слабините. Главният секретар на МВР допълни, че основната задача на полицията е била да не допусне окървавяване на протеста, да не допусне проникване в сградите на президентството, парламента и Министерския съвет. Защо органите на реда приложиха брутално насилие към граждани, огромна част от която нямат нищо общо с провокаторите? Стои въпроса защо е нанесен побой над журналисти, при положение, че те многократно се легитимират като такива и не провокират със своите действия.
Главният секретар отговори, че всички сигнали за превишаване на полицейската сила се проверяват. Сега знам, че той 12 часа е бил на крак и 12 часа са го били по главата с българското знаме, с дървената дръжка или с железните тръби, или растилаха слама, за да стъпат на тях, да я запалат и да бъдат обгорени българските полицаи. Разбирам, че трябва да го замерват с бомби, но само разбрах, че той не трябва да се изпълни задълженията по закон да възстанови обществения ред. Еми, може тогава някой да си е превишил правомощията, ако установим такъв случай и събереме съответните доказателства, той си понесе последствията. Според главния секретар, много повече са пострадалите полицаи. Най-тежко е пострадал униформен, на когото бомбичка е избухнала в скута му. Единият колега казва, сутринта го питах, както си държах щита, така вика бомбата падна на ръката ми отгоре. Окото му е пострадало, не се знаеше дали ще му се възстанови зрението. Какво да му кажа на този служител? Извинай, колега, ама ти употреби брутална сила. Ти нападна протестиращ. А какво да кажем за тези, които го замеряха с бомбите? Явно се личи и това, че не гледате телевизия. Пролича се, защото ако бяхте гледали телевизия, щяхте да видите кадри с неща, от които ви трябва да се направите съответните изводи като главен секретар. Директорът на СДВР обясни, че на 2 септември вечерта полицията е предпочела да поеме удара на обстрелването и да изчака мирно протестиращите да се оттеглят сами от площада. В момента, в който се обособи една група, бих казал около 7-800 човека, може би по-голяма бройка, изключително агресивни, арогантни, търсещи директен сблъсък с органите на полицията, да предприемеме действия по изтласкването и разцепването им с оглед неутрализирането, за да може да запазиме здравето както на полицейските служители, така и на гражданите. Част от предизвикалите безредиците вече са задържани, други се установяват от видеозаписи и се издирват. Има образовани разследвания и те ще трябва да установят дали и кой е организирал сблъсъците. Главният секретар подчерта, че правителствата се сменят, но полицаите остават едни и същи и не могат да бъдат сменени. Ивайло Иванов благодари на колегите си, които са охранявали протестите на 2 септември. Пълният запис на срещата е на новинарския сайт на БНТ, bntnews.bg. Иво, благодаря ти. Именно заради действията и случилото се преди 2 дни повдигнаха обвинение на 41-годишен мъж, носил взривни материали в нощта на протеста на 2 септември. От Софийската районна прокуратура съобщават, че у него са открити саморъчно направени взривни вещества, които той предал на лица, които ги хвърлили срещу полицаите, охраняващи протеста. А иначе, днес е 58-ият ден на антиправителствени протести в центъра на София. Снощи протестиращите блокираха за кратко Орлов мост с контейнери за буклук и палат. И после сами освободиха кръстовището. Сега от площад Независимост включваме Александър Марков с въпроса как преминава днешния протестен ден, Сашо. Да, здравейте от площада през сградата на администрацията на президента, където след около час се очаква да започне поредният 58-ми антиправителствен протест под наслов «Нас не ни е страх». В момента движението в района по булевард Цар Освободител и Александър Дондуков се осъществява свободно, след като протестиращите вдигнаха за кратко поставените с нощи блокади, заявиха, че до 15 септември в знак на добра воля няма да възстановяват палатките пред ректората на Софийски университет, на Орловия мост и тук на Ларгото, но пък всеки момент биха могли да го направят, ако се наложи. Иначе по-рано през деня така нареченото отровно трио, професор Венцислав Минеков, Арман Бабикян и адвокат Николай Хаджигенов призоваха всички протестиращи тази вечер да носят със себе си детски играчки, тъй като 4 държавни институции с 14 служители са влезли на проверка в голяма верига магазини за детски играчки, часове след като нейния изпълнителен директор публикува гневно отворено писмо срещу действията на полицията на 2 септември, при които неговият 17-годишен син също е бил обгазен. Отровното трио с специална декларация призова всички опозиционни партии и народни представители да не осигуряват кворум и да не участват в работата на парламентарните комисии също така, за да бойкотират по думите им едно на легитимно управление, както показват повечето социологически изследвания. Така или иначе, в момента тук всичко е спокойно, хора все още идват на протеста. Как ще протече той тази вечер, предстои да видим. Сашо, благодаря ти. Държавите членки са отговорни за провеждането на разследване при насилие срещу журналисти по време на демонстрации. Това казаха от Европейската комисия по повод случаите на пострадали журналисти по време на протестите в София. Брюксел продължава да следи и съдебната реформа у нас, както и борбата с корупцията и организираната престъпност. Още от кореспондента ни Десислава Апостолова.
От Еврокомисията заявиха, че журналистите трябва да могат да вършат работата си дори по време на демонстрации. В Европейския съюз ние спазваме принципите на правовата държава. Имаме система, според която държавите членки са отговорни за провеждане на разследвания при случаи на насилие срещу журналисти, както и за всякакви други актове на насилие по време на демонстрации. От Еврокомисията обясниха, че продължават да следят изпълнението на реформите в правосъдната система и борбата с корупцията. Както казахме в последния доклад по механизма за сътрудничество и проверка, България постигнала достатъчен напредък, за да покрие ангажиментите, поети при присъединяването към Европейския съюз. Но в същото време трябва да гарантира продължаването и изпълнението на необходимите реформи. Междувременно лидерът на ПЕС Сергей Станишев обсъди ситуацията в България с председателя на Европарламента Давид Сасоли. И двамата смятат, че правото на протест трябва да бъде уважавано, а полицейското насилие е неприемливо. Групата на социалистите и демократите в Европарламента изрази солидарност с протестиращите в България и съобщи, че ще поиска дебат в пленарна зала за събитията в страната. Липса на кворум провали третия работен ден от есенната сесия на парламента. БСП и ДПС умишлено не се регистрираха. Въпреки направените три опита да се съберат необходимият брой от 121 народни представители, целта не беше постигната. При последното гласуване се регистрираха само 112 депутати. Репортаж от парламента на Вера Александрова. Първият опит не събра кворум. Втората регистрация беше отменена поради технически проблеми, а системата за гласуване рестартирана. 20 минути по-късно последва трети опит, отново без успех. Няма кворум, няма да заседаваме днес, колеги. Следващо редовно пленарно заседание, другата сряда, от 9 часа. Както вчера, от БСП бяха в пленарната зала, но не се регистрираха. Корнелия Нинова заяви, че това ще е тактиката на левицата и за напред. Ще се регистрират само когато се обсъждат промените в изборния кодекс. Единствената ни цел тук е да гарантираме машинното гласуване. Управляващите с подкрепата на Воля и независимите могат да си осигуряват кворум, така че тази тактика дали ще има резултат? Тъкмо ще дадат още факти за обществото да види истината. Как се осигурява такова мнозинство? На един с концесия, на друг с друго. От ДПС обясниха, че при първия опит да се събере кворум, 12 депутати от групата са се регистрирали. Но като са видели, че от управляващата коалиция отсъстват немалко хора, са решили да не го правят. Решението е само за днес, не е бойкот и за напред. Видяхме, че управляващото мнозинство ги няма. Най-вероятно обикалят министерствата за последно. И когато опозицията е там и се регистрира, а управляващите ги няма, явно не искат да ходят на работа. Като свой допълнителен аргумент, Хамид Хамид цитира премиера. Който винаги е казвал, и аз съм съгласен с него, че кворумът е ангажимент на мнозинството. Депутати от ГЕРБ и Обединените патриоти изразиха учудване, защо точно денят, който е за парламентарен контрол на правителството, опозицията отказа да се регистрира. Би трябвало опозицията именно това да е нейния ден. Крайна сметка, те трябва да контролират правителството. Те явно не искат да контролират правителството. Право на опозицията е да работи както реши, но мисля, че парламентът има доста неща да свърши. И политически неотговорно да подобно поведение. Двама депутати от Воля и четирима нечленуващи в парламентарна група също се регистрираха. Мислите ли, че кворума може да се окаже проблем за парламента от тук нататък? Не е сериозно налага политическа позиция или да се търси разрешение чрез игра с кворум. Изводът е ясен. След днешния ден мнозинството в парламента ще трябва да е по-старателно в осигуряването на кворума. Лидерът на партия Воля Веселин Марешки отрече да има връзка между подписването на проекта за нова конституция, предложен от ГЕРБ, и получените концесии за плажа Кабакум с решение на Министерски съвет. Това подозрение беше изразено от президента във вчерашното му изявление по повод агресията на протестите, който каза, че с силата на парите се опитва да се прокара угодна на статуквото конституция, като се концесионират плажове, обещават се постове и се раздават пари. По темата работи и Десислава Маркова.
Веселин Марешки отрича, че е променил мнението си и е подписал проекта за конституция, защото е спечелил концесията на плажа Кабакум, а Кабакум стопанисвал от години. Това е един плаж преди 10 години, който съм настанил на него под наем, и той тогава беше безлюден, необитаем, никой не го искаше и от тогава до сега никой не го иска. На 4 търга сме се явявали от тогава до сега и на 4 търга не се е явявал нито един друг кандидат. Казва още, че тези търгове са правени, когато е бил силна опозиция на ГЕРБ и когато те са искали да събарят постройките му по плажната ивица. Когато така, говорите един... все пак за морал от трибуната на парламента, дали смятате, че е нормално политик с парламентарно представена партия, вие сте лидерът, да притежава концесии? Вие виждате нещо неморално ли? Аз не притежавам концесия за злато и за горева. Взел съм концесия на един плаж, който съм готов още днеска да ви го прехвърля, но никой не го иска. Аз съм, между другото, понеже станаха много кандидатите за плажа, първо ще го предложа на президента. Лидерът на Изправи се БГ Майя Манолова отиде чак до Кабакум, за да коментира действията на Марешки. Беше посрещната с яйца и влезе в пререкания с служители на плажа. Кое е фалшиво? Подписаха ли конституцията? Подписаха ли? Ами, с концесията ли? Заменка! Заменка на конституция срещу концесия. Заменка с държавна територия. Веселин Марешки увери, че той и депутатите му променили решението си и подписали проекта за конституция на управляващите в последния момент, защото избирателите му поискали да не застава зад БСП и ДПС. Президента Радев обяви, че е направил много хубав проект за конституция и че няма кой да му го оцени. Затова аз обявявам, че днеска съм готов пръв да се подпише под проекта на Радев. Марешки призна, че не е прочел проекта на ГЕРБ преди да го подпише. Чака да влезе за обсъждане. В навечерието на Съединението и предстоящите три почивни дни започна последното лятно ваканционно пътуване. Опашки по границите, задръствания по пътищата, но и сериозни инциденти белязаха деня. В Добрич 14-годишно момче причини катастрофа, в която загинаха двама младежи на 19 години, други двама са ранени. При зори компанията се качва в служебния автомобил на бащата на непълнолетното момче. Дали в случая става дума за родителска безотговорност? Репортаж на Надежда Карапанчева. Катастрофата е станала на прав участък от булеварда. Не е имало други коли, нито пешеходци или каквито и да било пречки по това време на нощта, съобщи окръжният прокурор Радослав Бухчев. Тези, които четиримата са били на задната седялка, са решили да изхвърлят някаква тон колона, отварят вратата в движение, при което водача се оплашва да не изпадне някой и така губи управление. Автомобилът свива вляво, събаря първата мантинела, удря се в уличен стълб в разделителната линия на булеварда, помита втората мантинела и се озовава в насрещното платно за движение. Едната от жертвите загива на място, а другата по пътя към болницата. Две момчета са настанени за лечение. Водачът и спътникът до него са без дръскотина. Пробите за алкохол, които са направени първоначално с дегер, на водача са отрицателни. Взета е кръв, съответно ще бъдат извършени химически експертизи за наличието и на алкохол, и на наркотични вещества. Проби са взети и от шесте момчета. Близки и съседи на един от загиналите младежи не скриват покрусата си от трагедията. Много добри хора, както ги гледат, бедни са, но така съзнателно работят. А това момче, 10 пъти, ако мина, 10 пъти ще поздравя. Направо ми се плаче. Все още не са снети показания от родителите на Руслан как се е добрал до ключовете на колата. Той самият ще бъде поставен под надзор от инспектори в детска педагогическа стая, докато разследването продължава. И към данните за разпространението на коронавируса у нас, 158 нови случая на заразени с COVID-19 при направени над 7000 проби. Това на практика означава, че 2,24% от тестуваните през последното денонощие са положителни. Вчера процентът беше 3. В болница остават 764 пациенти, 61 от тях в тежко състояние. Излекуваните са 175. Починалите са 10. Общо 658 са жертвите на болестта у нас. Три дни след началото на учебната година във Франция, заразата с COVID-19 наложи затварянето на 22 начални и средни училища. Франският министър на образованието заяви, че властите са очаквали подобно развитие. А на този етап ситуацията не е особено тревожна.
10 от затворените начални и средни училища са в континентална Франция, а 12 на остров Реюнион, отвъд морския департамент на страната. Учебната година стартира при всички възможни мерки за безопасност, но никой не е допускал, че заразата може да бъде елиминирана напълно, смятат здравните власти. 22 затворени училища от общо 60 000 учебни заведения в цялата страна не е толкова стряскаща цифра, коментира френския министър на образованието. Всеки ден проучваме по 250 предполагаеми случая на зараза с COVID. Интересно е да се отбележи, че тези случаи са свързани с фактори извън училището. Често става дума за лица, които са се заразили преди първия учебен ден или при личните си контакти. Кампанията за изследване за COVID-19 сред населението тече с пълна сила. Целта е максимален брой хора да установят дали не са носители на заразата в началото на учебната година и преди завръщане на работа от лятна почивка. Тестовете са безплатни, но поради големия брой желаещи да се изследват, хората в Париж и други големи градове са принудени да чакат с часове. Завършваме с пътуването по повод празниците, акция на пътната полиция за проверка на движението към курортите, както и употребата на наркотици и алкохол започна от днес и ще продължи следващите 3 почивни дни. Пътуването всъщност започна още тази сутрин. Колони от леки автомобили имаше през целия ден на граничния пункт Кулата Промахон на изхода в посока Гърция. Каква е ситуацията в момента и какви са причините за образувалите се опашки? Сега ще разберем от нашия репортер Десислава Малинова, която е на място. Здравейте, и към този час е интензивно движението по главен път Е79 и отсечката от автомагистрала Струма, която довежда тук до граничния пункт Кулата. Причината за задръстванията и за големите опашки и чакането е именно, че граничен пункт Кулата Промахон е единствения пропускателен пункт, през който могат да преминат всички пътуващи с цел туризъм до южната ни съседка. Това, което казаха пред камерата на БНТ, всички тръгнали по гръцките курорти и почиващи там, тези, които ще почиват през следващите няколко дни, че са се заредили с необходимите количества вода, необходимото търпение, което трябва да имат, защото до този момент се налага да чакат в рамките между 2,5 и 3 часа. Ние успяхме да засечем, че колоната към този час е около 4 км, така беше и през целия ден. А има създадена стройна организация от страна на пътна полиция, които пропускат в рамките на около 40 минути, през 40 минути около 20 автомобила, така че да не се образуват тапа и на самият граничен контролен пропускателен пункт. Главната причина заради тези големи опашки през днешния ден е натовареният трафик и двете гишета, които работят от страна на гръцките гранични власти. Там продължават щателните проверки, както за PCR тестовете, наличието на отрицателни такива, така и QR кодовете, които са задължителни и към този момент, продължават и на случайен принцип изследването за COVID-19. Само две гишета работят на граничен пункт Промахон, докато от към българска страна работят и 5 гишета. Деси, благодаря ти. Благодаря за това включване. Бъдете внимателни, ако пътувате, ако пък споделяте вечерта с БНТ. Приятна вечер!